Много се вълнувам, защото в твоя живот ще се настани топлината и уюта. Нещо много прекрасно идва към теб. Обаче имаш ли готовността да го посрещнеш? Ще го видим през знаците, които днес Вселената и твоите предци ти дават през това канализирано съобщение. Приеми го с безграничната любов, която то съдържа в себе си за теб. Уюта, топлината свързват се с сигурността, с любовта, с това, от което ти имаш нужда. Нещо много специфично е като среда, като обстоятелство, събитие или рутина, която ще си изградиш. И имаме 3 конкретни знака, за да знаеш, че това нещо идва към теб. Първият знак е обвързан с боя. Възможно е да е боя за стена, може да е боички за рисуване, може да са акрилни бои, всякакви бои, нещо, което отсветява, нещо, чрез което можем да рисуваме. Възможно е да си купуваш такива, възможно е ремонт да правиш, възможно е да искаш да започнеш да рисуваш, възможно е просто да ги видиш някъде, да ти се набият в погледа в някой магазин, книжарница, бои. Това е първия знак. Вторият знак е обвързан с водата и с съдовете, в които я съхраняваме. Чаша. Ще щупиш чаша. Или ще щупиш чаша, или вече ти се е случило да щупиш чаша. Възможно е да е чаша, която много обичаш. Но това не означава, че щупвайки тази чаша, любовта в живота ти изчезва или уюта в живота ти изчезва. Това е много конкретен и специфичен знак. Много по-красиви чаши ще дойдат в живота ти, когато пуснеш старото, когато вече се грижиш за себе си. Втория знак е обвързан с чашите. Не е задължително да е твоя чаша. Възможно е да си някъде на заведение, на ресторант, пред теб да щупят чаша или някъде да щупят чаша. Възможно е да щупиш чаша в магазин или да купиш нови чаши, защото има много щупени чаши у вас. Приеми го така, както го усещаш. И накрая, но не на последно място, ще срещнеш стар познат. Нямаш дори предположението, че този човек ще го срещнеш, нямаш представа какво се случва с него и това е като съвпадение 1 на милион. Личност, която ще срещнеш. Личност, която ще ти бъде приятно да видиш и това е един много специален, специфичен и конкретен знак, че точно този уют идва в твоя живот. Вярвай в процеса и в себе си. Можеш го и абсолютно всичко ще бъде наред. Благодаря ви за отделеното внимание и гласуваното доверие, прекрасни хора. Можете да ме последвате и в останалите ми социални мрежи, както и бързо и лесно да си запазите час с мен през уебсайта ми или другия метод, изписан на този екран.